Най-добрите самураи оцеляват в битка заради една много проста медитация. Медитацията на смъртта. Те си представят, че ще умрат, дори задържат дъха си. И на практика си представят как ще изгубят всичко, за да може когато влязат в битка да нямат какво да губят. Звучи мрачно, но това всъщност цели да скъса с всички привързаности и да скъса с всички онези невидими връзки, които свързват нашата цел с наши травми или вътрешни блокажи. И парадоксалното е, че точно тогава, когато приемем, че целта може да не се случи, че можем да сме щастливи, пълноценни и достатъчно добри, дори и без тази цел, точно тогава нещата започват да се случват. Това е един от любимите ми принципи, когато говорим за това да изведем кариерата, бизнеса или дори живота си на ново ниво, да осъществим промяна. Да бъдем напълно непривързани към резултата. Много трудно, но полезно. Запази това видео за момент, в който може да ти трябва да си припомниш, че да бъдеш привързан към резултата е възможно да те спира. А да направиш медитацията на смъртта на самурая може да се окаже много полезно. Да бъдеш непривързан към резултата и тъкмо така да го постигнеш.